Днес всички познават Nvidia като абсолютния лидер при изкуствения интелект. Компанията, чието акции направиха хиляди проценти ръст и буквално промениха финансовия свят. Но истината е, че тази компания не беше създадена за изкуствен интелект. Нейната първоначална цел беше просто да прави добър хардуер за видеоигри. И по-важното, по пътя си нагоре Nvidia преживя 3 тежки момента, в които беше на крачка от пълен банкрут. Как един залог за милиарди, който пазара в началото не разбираше, превърна компанията в световен монополист. Днес в InvestHub 360 ще разнищим историята на бързо и по същество. Всичко започва през 1993 година. Трима инженери се събират с идеята, че компютрите в бъдеще имат нужда от специализиран чип за 3D графики. Така се ражда Nvidia. Първият им чип обаче се оказва грешна технологична стъпка. Никой не го купува, компанията трябва да съкрати половината си служители и остава с пари точно за един месец заплати. Тогава главният изпълнителен директор Дженсън Хуанг решава да рискува и инвестира всичко останало в следващия чип – Riva 128. Залогът се отплаща. Чипът става хит, спасява ги от фалит, а през 1999 година те създават известната марка GeForce и измислят термина графичен процесор. Големият обрат обаче се случва през 2006 година. Докато компанията прави отлични пари от видеоигри, ръководството взима решение, което инвеститорите на Уолл Стрит тогава смятат за лудост. Nvidia започва да налива милиарди долари в развитието на софтуерната платформа CUDA. Целта им е да позволят на учени и математици да ползват мощността на видеокартите за тежки научни изследвания. На пазара обаче няма такова търсене. Инвеститорите са бесни заради огромните разходи, от които няма никакви приходи. И акциите на Nvidia се сриват с над 80%. В продължение на почти 10 години компанията кърви финансово, но Хуанг проявява инат и отказва да спре проекта. И точно тук дългосрочната визия побеждава. Когато преди няколко години избухна манията по изкуствения интелект, се оказа, че големите технологични гиганти не могат да обучават своите AI модели без чиповете на Nvidia. И по-важното е, че те не могат да работят и без софтуера CUDA, в който Nvidia инвестираше в продължение на десетилетие. И тук е големия извод за нас като инвеститори. Конкурентите днес могат да изкопират хардуера и чиповете, но не могат лесно да застигнат софтуерната екосистема, на която вече пишат милиони програмисти по света. Nvidia просто се изгради перфектният икономически ров. Историята на Nvidia ни показва, че най-успешните компании често се ръководят от лидери, които имат смелостта да устоят на пазарния натиск в името на голямата картина. Въпросът днес е дали цената на акциите им не изпревари реалността или този монопол тепърва ще носи още милиарди. Споделете вашето мнение в коментарите. Ако този тип формат ви харесва, подкрепете ме с един лайк и се абонирайте за канала. И помнете, това видео е с образователна цел, а не финансов съвет. Управлявайте капитала си умно и до следващия път.